Тези кифлички с мармалад ще ви върнат в детството. За тестото 10 грама суха мая или половин купче прясна, 2 супени лъжици захар, 1 чайна лъжичка сол, 100 мл вода, 200 мл прясно мляко, затоплени 1 яйце плюс 1 бел тък, 30 грама масло, 60 мл олио, 600 грама брашно. От всички продукти замесих тесто, като предварително активирах маята, а олиото и маслото прибавих при доумесването. Оставих да втаса около 1 час. Днес аз направих половин доза от споменатите продукти. След като втаса тестото, разточих кора с дебелина половин сантиметър и разделих в случая на 8 части. При пълната доза вие разделяте на 12 или 16. Сложих парче мармалад и оформих кифлички. Оставих да отвоят обема си, минах ги отгоре с жълтък с малко прясно мляко и пекох на 180 градуса. Готовите кифлички поръсих с пудра захар.